Здравейте! Аз съм Денислав и ви показвам как осъществявам ремонтни дейности вкъщи напълно сам в качеството си на абсолютен любител. В днешното видео, освен че ще може да видите цялостния процес, по който измазах банята, ще се опитам да дам отговори на някои от най-често задаваните въпроси в това отношение, като направя директна съпоставка между двата най-често използвани метода за изправяне на стените в мокро помещение. А именно, измазване с подходяща за целта мазилка и облицоването посред използване на плоскости за сухо строителство. Какви са предимствата и недостатъците на двата подхода и кой според мен е по-добрият избор, ще видим сега. Има два основни типа мазилка, подходящи за ремонт на санитарни помещения. Това са варо-цементовата мазилка или разтвор от гъсена вар и пясък, още известни като хоросан. Основните две разлики между двете са времето на съхнене и цената. Стандартно, при готовите мазилки, времето за съхнене, обявено от производителя, е седмица на сантиметър дебелина на слоя, докато времето за съхнене на хоросана варира между 12 часа и 7 дни, което е значително по-бързо. Като двата времеви диапазона биха варирали в зависимост от температурата, влажността и движението на въздуха в помещението. Аз ще акцентирам предимно върху варо-цементовата мазилка, тъй като използвам основно нея за ремонтите, които правя вкъщи. При помещения с по-висока влажност или употреба на вода, каквато е банята, варо-цементовата мазилка е едно от най-добрите решения. След полагането й, тя способства за регулиране на влажността в помещението. Варо-цементовата мазилка е с минерален състав. Това способства тя да може да поема прекомерната влага от въздуха в помещението и след това да я отдава. При панелните строителни плоскости са се обособили много разновидности на работа и използвани материали. Разновидности, които според мен лично се дължат основно на културни различия и пионерски подход в ефективното решаване на проблеми. Или както още би го нарекал аз, така нареченото побългаряване. При този конкретен подход съм срещал варианти на монтаж на плоскостите на метална конструкция при различни отстояния на профилите, лепене, лепене с дубелиране и други, които са отвъд общо приетите норми, тъй че тях ще си ги запазя. От друга страна, плоскостите могат да варират от импрегнирания зелен на цвят гипсокартон, който да бъде положен в един или два слоя, до цимент фазерни плоскости и циментови такива, още известни като аквапанели. Те по същество са съставени от агрегиран портланд цимент, покрит с мрежа от стъклени влакна, вградена в предната и задната част на плоскостта. Като последните два типа плоскости се отличават със значително по-висока цена от импрегнирания гипсокартон и въпреки, че поначало са създадени за употреба в мокри помещения, се използват значително по-малко на територията на страната ни. За да е малко по-структурирано всичко, ще обособя следните опорни точки, които ще използвам и още като някакъв вид критерии, спрямо които ще опитам да групирам всичката информация, а именно здравина и надежност, време на изпълнение, сложност, ефект върху площта на помещението и не на последно място, разбира се, цената. Като вид бонус ще добавя и още една малко по-специфична категория, която в много случаи според мен няма да бъде много релевантна. Но все пак смятам, че се струва. Вследствие отсъствието на достатъчно наброй мозъчни гънки, за да измисля по-кратко и описателно-нарицателно, категорията назовавам вписване в съвременния дизайн и технологии. В нея ще хвърлим поглед на това как се вписват двете технологии с навлизащите в последно време трендове като вградени смесители, вградени душове и най-различни ниши. Няма да давам директна оценка по нито една от категориите, защото може да съм пристрастен до някаква степен, а и кой съм аз, за да оценявам работещи от десетилетия технологии, с които съм се сблъскал едва в последната петилетка. Аз само ще опитам да направя обобщение на доводите, които съм открил. Заключението всеки ще си го направи сам за себе си. И така, без повече отлагане, направо към обекта. Шегувам се, разбира се, направо към темата. Тук мисля е безпредметно да се правят директни сравнения, както по отношение на структурната здравина, така и на товароносимост. Без значение как е изпълнена, стена с плоскости е несъпоставима с масивна монолитна, добре измазана стена.
Времето на протичане на работните процеси, както и технологичното време за изчакване, със сигурност имат много сериозен превес в полза на плоскостите. При малко по-сериозен опит и добро оборудване, в рамките на ден, ден и половина, могат да се направят конструкции, помещението да се облече с панели и да се подготви за хидроизолация, след което веднага може да се започне с облицовката и в рамките на седмица до 10 дни да имаш напълно завършена баня. Докато при мазилката съвсем не е така. На мен лично като непрофесионалист с малко натрупан опит до момента, измазването на средно голяма баня ми отнема около 3 до 4 дни. Като нещата съвсем не приключват тук. В общия случай, мазилката има необходимост от технологично време на съхнене, което варира пропорционално на дебелината на слоя мазилка. Предписанието по принцип е една седмица на сантиметър слой мазилка, което преведено на по-прост език означава 3 седмици при дебелина от 3 см на мазилката. Разбира се, има много фактори, които биха могли да окажат влияние на процеса по съхнене, като например температурата в помещението и влажността й, както и движението на въздуха, което е страшно определящ. Вида на основата също въобще не е за подценяване, но тук няма да навлизам повече в детайли. Сложността по-скоро бих я определил като нещо с малко по-субективен характер. Като цяло, всички технологични операции и в двата метода на работа са много логични и с много резонна последователност. В случай обаче, че не знаеш какво правиш, и двата биха ти се сторили сложни. Не смятам, че чисто като сложност едното има превес над другото. Чисто като стъпки, при работа с панелите, стъпките може би са една идея повече. С цялото укрепване на конструкцията, последващото и нивелиране, фиксиране на панелите и прочие. Но в никакъв случай не е нещо, кой знае колко комплексно и е далеч от невъзможно. Едно нещо обаче е сигурно. Мазането като мокър процес е много мръсна работа. Особено ако не си внимателен. Такава мацаница може да стане, че ви е бедна фантазията. Действително си е галимация. Трудоемко и мръсно. Може би основните причини все по-малко майстори да отказват измазването като ангажимент и да посягат към плоскостите на конструкция, особено що се касае до мокрите помещения. Това е един от критериите, който определено е полярен на първите няколко, които вече разгледахме. И е далеч от субективният им характер. Сравнително лесно е да се каже математически и за тази цел ще използвам хипотетична ситуация, в която задачата е да се подготви баня за облицовка с площ 2 на 2 метра. Съвсем условно, ако заложим на грубо едни 3 см за мазилката, при измазване на цялото помещение това би резултирало върху 0,24 квадратни метра редуциране на площа на помещение. Как стоят нещата обаче с конструкция и панели? В случай, че помещението се изолира с минерална или каменна вата, дебелината на предстенната обшивка с два пласта картон би била около 10 см, което е около 0,21 квадратни метра на стена. Умножено по 4, възлиза на почти 1 квадратен метър загуба площ на помещението. В нашия пример за помещение от 4 квадратни метра, загубата възлиза на над 20% обща площ, което, както и да го погледнеш, си е доста. За да не кажа някой, това са глупости, кой ти слага вата и двоен картон, ето и сметката без тях. При минимално издадена конструкция и един пласт картон или аквапанел, отиваме на дебелина някъде между 5-6 см, което резултира в загуба от около половин квадратен метър. Това колко би струвал всеки един от двата подхода също може лесно да се изчисли. Правя вметка, че калкулирам само цената на материалите, но не и цената за труд. За целта отново ще използвам хипотетична ситуация, в която стена с размери 2 метра на 2,5 и отклонение от отвес 3 см трябва да се изправи. Колко би струвало да се измаже? При среден разход на мазилка от килограм и 300 грама за квадратен метър на милиметър и средна дебелина на слоя, да кажем 2 см, получаваме, че нашата стена ще са нужни 130 кг мазилка. При 35 кг на турба,
Това са 3,7 турби. Като с цена от 10 лева и 50 стотинки за турба, означава, че за по-малко от 40 лева трябва да се справим с изправянето на стената. Така, сега, за следващият метод правя оговорката, че ще калкулирам с конструкция с профили през 60 см и един слой зелен гипсокартон без изолация. Просто това съм виждал най-често да се прави тук, което, разбира се, далеч не е най-правилното нещо. Но както и да е, абстрахираме се от този факт. Ще дам също и цена за обшивка с профили през 40 см и аква панел вместо картон, за да се направи директна съпоставка между това как се прави, действителност и как трябва да се прави. В първия вариант сметката възлиза на 105 лева и 66 стотинки, а във втория 326,65. Винаги се сещам за изказвания тип 2023 година, 21 век. На Запад вече никой не маже, само тук още има такива загубеняци. Е, да, ама на Запад използват правилните технологии и материали за да не мажат. Не да побългаряват и да гонят същия резултат и същевременно в пъти по-ниска цена за по-кратко време. Така е, не е евтино, но това важи за почти всичко хубаво в живота. Не е ли така? Тук исках да обърна внимание на дизайн акценти, като вградени душове, различни видове ниши и прочие. Определено е в пъти по-лесно същите да се изпълнят с конструкция и плоскости, но в никакъв случай не е невъзможно в задария. Има много видеа в интернет, където може да се видят подобен тип изпълнения. Дайте един лайк на видеото, ако намирате информацията за полезна. Абонирайте се за канала, ако видеята, които правя, ви допадат. Това е един от безплатните за вас начини да ми помогнете. Това е! Както казах и в началото, изворите всеки ще си ги направи сам за себе си. Аз за самия себе си съм си ги направил. И да ги видим сега какви точно са те. За тази цел отиваме направо към обекта. Както всеки път, така и този си подсигурявам, че личните предпазни средства са на мястото си преди да започна работа. Сега хронологично се връщаме малко преди поставянето на майките, което показах в предходното видео, и за целта премахвам останалата вар по тухлите с помощта първо на шпатула, а след това и на телената четка, като, разбира се, се старая дотолкова, доколкото съм имал търпение в дадения момент. След това ще отворя малко фугите между тухлите с цялостната идея, за да се получи по-добра спойка между новата мазилка и самият зид. Следва дълбоко проникващ грунт, разбира се, както винаги, използвам CT17 на Церезит, и нанасянето ще направя с помощта на този пистолет Вагнер, който и друг път съм показвал във видеа. Нанасянето с него става супер лесно, супер бързо, много равномерно и въобще само позитиви, дори и цената му не е толкова висока. Може би единственият негатив е, че самото почистване на пистолета в последствие отнема повече време, отколкото цялостният процес по обработката на помещението. Кадрите, които виждате в момента, не са забързани въобще. Може би за няма и 5 минути обработих абсолютно цялото помещение. Следва шпакловка отново с Церезит CM16 флексово лепило. Използвам го, за да увелича адхезията на мазилката, която ще нанасям към гладката стена, тази от газобетон. Това е много важна стъпка, която съветвам да не се пропуска. На следващата стъпка бъркам от мазилката, използвам RofX 510 и ето това е консистенцията, която искаме да постигнем. Сега от първо лице ще може да изпитате преживяването и измазване на стена, като ще ви покажа абсолютно стъпка по стъпка всяко едно нещо, което трябва да се направи, или в случая, което аз съм направил. Нали, сега не съм чак такъв специалист, за да диктувам строителните тенденции и да правя генерални обобщения, но това, което правя аз след нанесената шпакловка, мокро в мокро нанасям от мазилката. Тоест, преди да засъхне лепилото, с което направих То не е шпакловка, нанесох на гребен. Директно върху него нанасям и от самата мазилка, като целта ми тук е нанесеният слой мазилка да е отвъд нивото на вече положените от мен майки.
За целта използвам този гребен като маламашка, тъй като не можах да намеря къде съм си оставил маламашката. И с него, загребвайки от легена, просто нанасям по самата стена. Така, знам, че много от майсторите хвърлят самата мазилка по стената, но за мен това е предпочитаният начин на работа. Отново отбелязвам, че нямам претенции за кой знае каква експертиза и компетенции, но това е моят метод на работа. Смятам, че всеки е свободен да импровизира и да има свой прочит на това как трябва да се случат нещата. В крайна сметка важен е крайният резултат. Както в много други сфери на живота, има повече от един начин да се постигне добър резултат и това не прави разлика в никакъв случай. Та по този начин продължавам да нанасям от мазилката, докато стигна горе-долу около 60-70 см височина от стената, като, разбира се, се стремя да я нанасям плътно абсолютно навсякъде на цялата стена, както в средата и така и в двата края. Впоследствие мастара, който ще използвам, е дървен и в момента ме виждате да го навлажнявам добре с мокра гъвичка. Това го правя с цел впоследствие по-лесно да отстраня мазилката от самия мастар. По принцип подходът на мокренето не е лош. И така, с навлажнения вече мастар убирам, водейки по майките на стената. И след това всичкия материал, който остава по самия мастар, просто го връщам обратно в легена и ще го използвам наново. По този начин обирам, докато накрая не остана с една изключително гладка и равна повърхност пред мен, което всъщност ще бъде бъдещата стена за облицоване с плочки. Операциите са много елементарни, повтарящи се. Там, където забележите, че има по някаква форма пропуски, съответно се нанася отново от мазилката и се изтегля отново с мастара, докато навсякъде не се запълни всичко. И след като финално оберете, отстрани не се виждат да прозират двете майки през самата мазилка. Това е и цялостната технология. По същия начин продължавам да нанасям от материал, като предварително, разбира се, отново правя гребен с флексовото лепило. Нанасям, изтеглям, нанасям, изтеглям и ето го резултатът за има няма, може би 15-20 минути. Тази стена, тъй като се маже не много дебело, стана сравнително бързо и лесно. Малко по-взискателна е зоната, където се изводите за смесителя в бъдеще. Там мастарът просто го държите под различни ъгли. Важното е мастара винаги да контактува с двете майки. Остатъците, които виждате да оставях, въобще не са притеснителни. Ще изчакам мазилката да стегне и след това ще ги отстраня тях механично. Като, разбира се, частта, която не успях да подмажа, в последствие във видеото ще видите как ще обработя и нея. Но ето, за половин час, 40 минути може би, тази стена цялата е готова. Така, тази стена вече бях измазал предходния ден. Сега с силата на видеообработката и съседната стена също вече е измазана. Като зоната отдолу, която виждате, че е оставена неизмазана, това е нарочно, тъй като тук ще е структурата за вграждане. Просто няма смисъл да хабя материал и труд, тъй като ще остане скрит. След като мазилката стегне или най-късно на следващия ден, е хубаво същата да бъде престъргана
по продължението на майките, използвайки отново мастара, който съм използвал за измазването, водейки се по майките, просто престъргвам цялата стена. Това е много добър подход, тъй като на места поради различната дебелина на мазилката стяга по-различно и ето виждате как на места съм колко много материал съм престъргал, по този начин се гарантирам, че основата ми ще бъде супер равна. Ето и на земята колко материал е паднал от самото престъргване. И бърза проверка с мастара, проверка и с нивелира, пълен отвес. Сега, тази стъпка не е особено задължителна и по-скоро е характерна, когато стената се подготвя за шпакловка и за боя, т.е. за помещения, които не са, няма да има облицовка, но съм решил да я покажа така или иначе. За целта нанасям отново от самата мазилка, но една идея по-рядка и отново изтеглям по майките. По този начин си гарантирам, че всички участъци, които са останали разни несъвършенства и дупки се запълват и получаваме една изключително гладка стена и повърхност в последствие. Лепенето на плочки е наистина, наистина песен. Ще видите как ще се получи резултатът накрая. По същия начин, използвайки абсолютно същата технология и похвати, обработваме последната стена в помещението. Ето дойде ред и на зоната около изворите за смесителя. Както казах, нея я обработвам в последствие, след като мазилката изсъхне. Просто попълвам с още от мазилката и изтеглям с малък мастар, или както в случая ролята на мастар играе маламашката ми. Сега идва ред на колоната, която направих по малко по-специфичен начин. При нея майките заложих хоризонтално вместо вертикално. Както виждате, три майки съм заложил. Една отдолу, една в средата, една отгоре. И с мастара изтеглям не вертикално, а хоризонтално, както се вижда в момента. Получи се много добре. Не го очаквах да стане толкова лесно. Не съм го виждал никъде това. Сам реших да използвам такъв метод, но доволен съм как се получи. По този начин обработвам цялата колона от единият край, отгоре до долу. Ето го и резултатът. След като едната страна, която току-що измазах, изсъхне, на следващия ден спъвам мастар, или в случая мастари, тъй като този, който имам, е много къс, само 2 метра. Спъвам няколко, които съм ги нивелирал предварително и просто вътре пълня с мазилка. Тъй като мастарът е нивелиран и използвам маламашката, като я движа по съседната стена, това ми гарантира 90 градусов ъгъл между измазаната част на колоната и съседната стена. И отново се получи много бързо и много лесно. Не очаквах. Оставям всичко така до следващия ден, докато не стегне мазилката, при което свалям мастарите, които бях спънал. И ето, може да видите, изключително задоволителен резултат, особено предвид факта, че ще се облицова с фаянс в последствие. Смятам, че се получи изключително добре. Най-важното е да е напълно отвесно.
и ето и цялата баня е вече готова и измазана, готова за последващите етапи, като монтиране на структурата за вграждане, хидроизолация и самата облицовка с плочки. Проверка с нивелира, всички стени са абсолютно в толерансът на отвесното, бих казал, че са идеално отвесни. Много съм доволен как се получи. А и от днешна гледна точка, тъй като вече почти съм поприключил с плочките, смея да кажа, че наистина много добър резултат постигнах с това измазване. Баси видеото, вземе тока докато го направя. Може да съм изпуснал нещо, разбира се, стремих се да предложа максимално обобщена информация. Ако има фрапиращи пропуски, пишете в коментарите, за да ги допълните. Палеца нагоре, на който му е харесало, палеца надолу, на който не е. Абонирайте се за канала и следете поредицата от ремонта на къщата. Ще бъде интересно. Със здраве!